бе. Айде, почнахме. Днескашното издание, това е всъщност първото издание на Валери Видеокаст. То е... неговото наименование се казва Васил Левски. Да. Днескашните ми гости са моят оператор Денислав Левски. Не! Грозен си. Няма да се покажеш. Денислав Гея. Айде, беба! Трябва да покажа на хората, че тонката ти е... Тонката ми е? Гост. Гост, да. Днескашните гости са сравнително малко, но това не е проблем. Защото професионалисти... Покажи ние. Кой? Ние. Запис. Здрасти. Тя не може да ни бъде гост днеска, но продължаваме напред. Ние сме професионалисти. Въпреки че нашите гости са малко, ще направим много добър контент. С каква тема да започнем? Първо ще си говорим и после ще питаме рандом хора кой е Васил Левски. Може да питаме деца малко? Ще питаме ли деца? Може. Добре. Днескашният ден мина успешно с болна класна, което означава, че карахме математика с много готина госпожа, името ѝ е Снежанка. Ей! Денислав! Тонка! Ела за малко. И ела. Денислав иска да е бетонито. Тонка, ела но за това малко. не е проблем. Ела бе! Ударена тая! Ела да снимаш. Защо? Трябва да се страна, бе! Страна по-важно. Идвай! Вижте го колко е дебел. Снимай натам. Дай да... Трябва ни контент! Контент! Вижте хора, Денката изнасива... Такъв прекрасен контент. Дени изнасива малки деца. Здрасти! Айде, идвай бе. Идвай. Айде, чао, Вики! Да. Така, продължаваме с нашия видеокаст. Прекрасен, уникален. Имаме още гости, които ни очакват на сладкарницата, които са всъщност Азра и Алиса. Са лесбийки. Всъщност, тук не знаете. Да. Има уж в Русия някакво гадници, ама те не са се виждали сигурно от 5 години. И да, той сигурно има някаква друга. Аре да ги питаме кой е Васил Левски. Кой е Васил Левски? Майка ти! Майка ми? Да. Бъркаш половете. Идвай. Първи клас, он е от 4, аз съм 3. Какви са големи. Така, първо. Мале, много са големи. Сега има още деца. Ще ги питам. Кой е? Какво става? Бъде се добре. Имаме важен въпрос. Кой е Васил Левски? Апостола нищо. Апостола ни. Най-накрая нормален въпрос. Добре, нормален отговор, браво. Ти знаеш кой? Да, апостола ни. Опиши го. Как изглежда? Сиви очи. Сиви. Сиви, да. Да, лъса коса, но седен ръст. Що не да? Добре. Браво, умен си. Айде, давай. Къде ще е на този гей, бе? Тунсове. Бере джанки, бе. Бере джанки. Идвай насам. Ти се пребия. Това е контент. Ако се бях пребил, щяхме да имаме много хубав контент. Но, за съжаление, не успях да се пребия. Валери. Да? 10 години, така че трябва да спораш. Кой бе? Той е трети клас, той е 9 години. Бъркаш му годинки. Не, той даже няма 9, той е на 8 и САЩ. Да. Изгон, изванищ. Днескашният ни таргет са малки деца. Тъй, че не можем да таргетваме възрастни хора, понеже те знаят кой е Васил Левски. Кой е Васил Левски, бе? Он е на битките, а? Деца би с битките, не он Да, е. деца би с битките. Да. Дето умря от такова. От ко беше? Защо има туалета тук?
Не знам, мирише на лайна също. Контент. Здрасти, Кенев. Между другото, виж колко бързо фокусва. Гледай, Тони, гледай колко бързо фокусва. Гледай. Виж, докато го покажеш, ето ми вече фокусва. Айде, идвай. Виж БМВ-то. Трябва да питаме рандом хора, кой е Василевски. Една кой е Василевски. Искаш ли? Айде, добре. Аре. Аре. Не виждаш. Аре. Моля, колко сладко. И аз се чудих. Може ли правят такова за инвалидни колишки? Не знам. Не знам. Той порязаха у Марина преди малко. Не знам. Аре, те са хората. Айде. Извинете, госпожо. Знаете ли кой е Василевски? Не знам. Така, добре. Виж колко хубав контент. Да. Знаеш го е Василевски, не? Да? И аз не ми харесвам, да. Да, снимам. Смена там. Знаете ли кой е Василевски? Не, питаме такъв въпрос. Ма не ме снимай, леле, моля. Не, де да снимаш. Госпожа, айде. Да. Супер. Да. След като интервюрахме тази жена, не знам какво ще правим. Защото България е много тъпа и както виждате, никой не знае. Да, няма никой на улицата! Защо? О, може да питаме в Карината. В Карина. Айде, ще сме. Айде. Той пък. Хубава работа, браво. Ще питаме тази жена, де си бе. Там. Знаете ли кой е Василевски? Не. Ама аз трябва да говоря силно, за да може да се чува на камерата, защото в момента не записвам гласово, записвам... Не знам колко се чува, не съм изпробвала камерата колко се чува. Ела тук. Жената влезе в Карината, и може да питаме. Трябва да има спонсори, примерно Карина. Да, това е добра идея. Ще ги питаме. 2 минути. Айде. Давай да влезем. Мисията е успешна. Mission complete. Mission complete. Аре да питаме тази бабичка. Виж, брат, тази бабичка беше в Карината. Да. Аз трябва да ти звъниш и затворя. Затвори на камера. Много важен въпрос. Кой е Василевски? Кой е Василевски? Кой е Василевски? Питаме, това са видеокастите на 6-я. За какво са? Кажем ги в групата. Кой е Василевски? Василевски! Революционер? Български? Добре. Това ли е говори? А ти? Поет.
Не поет. Благодаря за контента. Да. Не поет. Получихме отговори революционер и поет. Доколкото стигат моите знания, Васил Левски не е поет. И ти знаеш. Да. Айде, идвай. Стига си го зумвал на трипо. Айде, бе. Брат, трябва да се вижда, трябва да съм като професионалист. Да, но като зумваш много се разваля качеството. Това е вашия жезъл. Тук нататък ще бием черките с това, които не ни отговарят. Не знам как ще го държа това. Аз ще го държа. Дръжба. Ще ви помага в изкачването с една ръка. Да, все пак си с една ръка. А ти си с цели две. Ага. А да питам те извади. Аз и ти да полетим. Имаме проект в училище да питаме хора непознати кой е Васил Левски. Да, ние знаем ли кой е Васил Левски, апостолът? Но трябва... Просто, да. Най-големият човек за чиста и свята република се борил. Да, и добре, че на негово име има и построение или името на Левски, да го знаят и децата из цяла България. И по и малки, света. и големите, да, и които излязат навънка. Чува повече информация децата отвънимат, отколкото нашите деца. Верно. Виж сега всичко. От Коя всякъде училище имате сте ви? информация. От Вапцаров. Едно време аз съм рисувала по пирография Васил Левски. Дъщеря ми имаше там кръжок. Нестерова беше тяхната. Не се, тя беше на по-руски. Предавала в същото училище. Път и вие сте малки деца, няма да знаете. Те и моите деца там от всички са учили. И по дървото съм го... Там няма да се... Идвай. То проектът беше само да ги питаме и нали да го запишем. Чакай, върти ми Работи. Чакай, ти ми обяснаха 5 часа. 5 часа, ама 5 часа контент. 5 часа контент. Не знам дали чуваше... Значи 12. Айде, добре. То е сигурно... Не знам какво става, не все време засигате нито нищо. Айде. Как лекно да не го види камерата. Брат, Така. виж ги къде са ти. Между другото, питахме някакви бабички, които ни говориха 10 години за Васил Левски. Няма контент. Да, но поне е контент и тя жената говореше много тихо, не знам дали се чува. После като го едитвам, вие, Усилия звука като едитваш. така. С този жезъл бия хората, които не ми отговарят. Няма значение дали отговорите правилно или не, трябва да ми отговорите.
Така. Кой е Васил Левски? Ненормален. Кой е Васил Левски? Нормален, не чули. Апостол. На мен ми казаха, че Васил Левски е поет. Да. Колкото знам, не е поет, но Кой го каза това? едни момичета... От седми клас. Не са от седми, от 6 са май. От седми са. От седми трънки. От седми са. На Ралица едни приятелки от третия етаж, мисля, че ще от Д клас. Ти не си добре. Да, не съм добре, Дени. От седми класа. Млъкни. Как изглеждат? Една за това, дето носи двуметрови обувки. Тя са 7 клас. Да, бе. 7 клас са, да. Имам млъква. Трябва да кажеш и за 6 клас. Те са от навилито клас. 6 клас. От навилито класа са. 7 гъса. Лох! Добре, сега. Д са! Д се Сега, твоят отговор какъв е последно? Апостол. На какво? На свободата. Кажи го! На мен ми казаха, че е бил с сиви очи. Контент. Напиши, кажи ми как изглежда. Опиши го. Човек. С сини очи. Контент. Руса косали. Руса, да, руса. Ей, ти сега трябва да ми кажеш кой е Васил Левски. Човек, който е умрял през някаква там година. Това не е достатъчен отговор. Ти ще сресне, ще пиеш чай с него. Да, искаш ли? Искаш ли там да прати? Искаш ли там да те прати? Повече го няма. Дай ми чай. Дениславе, стига си зумбал и я отзумбал. Зубол. Дениславе ще те набия. Какво правиш, ма там нищо няма. Денислав! Ела тука. Това е подарък. Дениславе, ще си пусна телефона в моята кражба. Да, мога да го пусна, въпреки че не е в мен. Да. Като се прибера, мама ще звънне на тати и тати ще го пусне в моята кражба. Какво това? Моля? Какво? Мама ти звъни. Да го духа мама. Така. Какъв е вашият фатален отговор? Човек. Който е умрял няколко пъти. Какво е правил, с какво е известен? Не е с това, че е умрял. Родил се. С какво е известен? После се е бил с здрав. Здрав, вярно ли е? После са имали деца, които се казват Антон. Антони! И Юнджин. И после Азра е искала да се ебе с сина си, разбрах. С сина си! Това ми харесва. Това е много добър отговор. Това е перфектен контент. Браво! Не е перфектно. Перфектен контент. Чакай. Не благодарим за гледането. Тя обърка. Искаше да каже благодарим. Тя просто е чужденка и не може да говори нормално.